живота не можеш да скипнеш такива ситуации. Ако не скипнеш и това видео, ще ти покажем как да се справиш с тях. Добро решение. А сега да му помогнем. Първо го потупай и извикай. Добре ли сте? За да провериш дали е в съзнание. Щом не отговаря, вероятно е в безсъзнание. Важно е да провериш дишането му. Затова постави два пръста под брадичката и с ръка на челото придърпай главата му назад. Наведи се сухо над устата му, докато гледаш към гърдите му. Ако чуеш или усетиш да диша, супер! Отпусни всички дрехи и аксесуари, които биха възпрепятствали дишането му. Сега остана само да го обърнеш настрани. Обръщаме го на сгънато коляно и лакът. Ето така. Готово. Сега е време да се обадим на 112. Но докато чакаш линейката, проверявай дишането му през минута. Code Health. Здравето е въпрос на знание.